Община Аврен включва 17 населени места и курортния комплекс Камчия. Разположена е в централната част на Варненска област и заема по-голямата територия от Авренското плато. Около него живописно се извиват реките Провадийска на север и Камчия на юг, а на изток го къпе Черно море. Селото с най-висока надморска височина във Варненска област Аврен е общинският център, известен и с астрономическата си база, която се оказва номер 1 в света по наблюдение на метеори. На север община Аврен граничи с община Белослав, една от най-малките общини в страната, само с 4 населени места, но пък богата на исторически и живописни природни забележителности и предприемчиви хора. В територията й попадат цялото Белославско езеро и западният край на Варненското. Най-характерното за общинския център, град Белослав, е, че езерото го дели на две. Заради това, че плавателният канал разполовява града, някои го наричат Малката Будапеща. В югозападния ъгъл на Белославското езеро се влива Провадийска река, най-голямата река в общината. Отколе двете общини по-съседски си делят и реката, и Авренското плато, и по-съседски си другаруват. Така, съвсем естествено, през 2015 година се сдружават в местна инициативна група Аврен Белослав. Сдружение с нестопанска цел местна инициативна група Аврен Белослав е създадено на основата на местно партньорство на териториите на община Аврен и община Белослав с население общо 19 843 жители. То обединява 37 представители на публичния, стопанския и нестопанския сектори. Сдружението се представлява от Снежана Мирова, председател на управителния съвет, а седалището му е в село Аврен. Създаването му е шанс за региона да се подпомогне процесът по разкриване на работни места и намаляване на обезлюдяването в селските райони, развитието на алтернативни икономически дейности и на иновативни подходи или производства, преодоляването на дисбаланса чрез подкрепа на субектите в реализирането на малки проекти. Сдружението работи по споразумение за изпълнение на стратегия за водено от общностите местно развитие номер РД 5044 от 19 април 2017 година по подмярка 19.2 прилагане на операции в рамките на стратегии за водено от общностите местно развитие и подмярка 19.4 текущи разходи и популяризиране на стратегия за водено от общностите местно развитие на мярка 19 водено от общностите местно развитие. Финансирането е по Програмата за развитие на селските райони за периода 2014-2020 година, подкрепена от Европейския земеделски фонд за развитие на селските райони. Стратегията, по която работи местната инициативна група Аврен Белослав, е насочена към устойчивото развитие в различни сектори на двете общини, чрез мобилизиране на наличните човешки и финансови ресурси от публичния, частния и гражданския сектор. Стремежът е постигане на синергия в прилагането на подхода водено от общностите местно развитие, при реализирането на съвместни проекти, обединяването на местните заинтересовани страни около общи инициативи и мултисекторни дейности. Стратегията е многофондова, с общ бюджет 6 милиона 824 хиляди 125 лева. Тя обхваща Програмата за развитие на селските райони за периода 2014-2020 година, Оперативната програма Иновации и конкурентноспособност 2014-2020 и Оперативната програма Развитие на човешките ресурси 2014-2020 година. До настоящия момент са сключени 24 договора за предоставяне на безвъзмездна финансова помощ на обща стойност 5 милиона 661 хиляди 92 лева. Проектът включва
включва идентифициране и мотивиране за активно поведение на пазара на труда и осигуряване на обучение и заетост на 50 икономически неактивни лица извън образование и обучение, в това число обезкуражени хора, търсещи работа безработни и групи в неравностойно положение на пазара на труда на и над 30 години. В рамките на проекта са осигурени 46 работни места, 15 на длъжност охранител и 31 на длъжност работник в озеленяването. Преди включването в заетост за лицата е проведено мотивационно обучение, психологическо подпомагане и кариерно ориентиране, професионално обучение и обучение по ключови компетентности, организирана е трудова борса. За програмата разбрах от Фейсбук. Записах се, подадох се документи, преминахме обучения, след което имаме практика. Всичко е супер и се чувствам на място. Много ми харесва мястото. Просто за първи път съм като хранител в детска градина. Бил съм и като охрана другаде, но детската градина е просто приятна. В резултат на изпълнението на проекта е подобрен достъпът до заетост на безработните, осигурени са условия за придобиване на нови умения и квалификация на безработни и неактивни лица, създадени са предпоставки за социално включване чрез заетост на целевата група, в частност на представителите на ромската общност. От всичко това става ясно, че дейността на местната инициативна група Аврен Белослав е възможност за по-слабо развитите общини да подпомогнат процеса за създаване на работни места и намаляване на обезлюдяването в селските райони, развитието на алтернативни икономически дейности и на иновативни подходи или производства, преодоляването на дисбаланса чрез подпомагане на субектите в реализирането на малки проекти. Елит Трак ЕООД е регистрирана през 2012 година. През 2014 стартира производството на висококачествени химически течности за моторни транспортни средства, антифриз, течност за чистачки, деионизирана вода, почистваща паста за ръце с търговска марка Елит. Във връзка с разширяването на производствената дейност на компанията и нарастване обема на поръчките, по проекта са закупени следните машини и съоръжения. Машина за автоматично дозиране, пълнене и завиване на капачки на бутилки, етикетираща глава със стойка, апликаторна система, машина за групова опаковка на продукти с стреч фолио, стерилизатор-сушилня. Това са машините по програмата за подобряване на производствения капацитет на фирма Елит Трак. Машината е за дозиране и пълнене на бутилки, също така за завиване на капачки. Преди да имаме тази машина, всички тези операции се изпълняваха ръчно. Инвестицията по проекта е осъществена на територията на МИК Аврен Белослав, в собствената производствена база на компанията, намираща се в село Китка, община Аврен. Постигнатите резултати от изпълнението на проектното предложение са повишаване на производствения капацитет, навлизане на нови международни пазари и устойчиво затвърждаване на настоящите пазарни позиции, повишаване на ресурсната ефективност на производствения процес, повишаване на конкурентноспособността на Елит Трак ЕООД, повишаване качеството на произвежданите продукти. D&G Medical Production ООД е създадена през 2020 година и се специализира в производството на памперси за възрастни. През последните години се наблюдава нарастване на търсенето на подобен вид артикули. Идеята за пакетажен цех за памперси за възрастни възникна преди повече от 5 години. Благодарение на МИК Белослав Аврен тя беше осъществена, като закупихме машини, които подобряват ефективността на пакетажния процес. В град Белослав са открити 4 нови работни места. Продукцията от тук се разпространява в дистрибуторски центрове в страната, откъдето достига до крайните клиенти чрез аптеки. По проекта е закупено следното оборудване, монтирано в наета производствена база на компанията в град Белослав.
2 ръчноводими електрокара, 1 стелажна система, 1 палетизатор за опаковане на палети, робот за опаковане на палети, 2 полуавтоматични машини за опаковане, 2 машини с импулсно слепване, 2 етикетни принтера, 2 етикетоподаващи машини. Създаден е и интернет сайт, в който са описани всички произвеждани от компанията артикули, както и онлайн магазин. Проектът спомага за възстановяването на техническата инфраструктура и облагородяването на местността Авренска поляна, създаване на благоприятни условия за отдих на жителите и гостите на общината, както и повишаване информираността на населението за туристическия потенциал. В дългосрочен план допринася за утвърждаване и съхранение на местните и националните традиции, тяхното предаване от поколение на поколение. В изпълнение на проекта са извършени ремонт на съществуваща сцена и изграждане на амфитеатър, рехабилитиране на съществуващ паркинг и засаждане на широколистни дървета. Монтирани са съоръжения и уреди в обособената туристическа зона. Подобрени са достъпността до нея и методите за информираност на хора в неравностойно положение чрез специализирано техническо оборудване. Целта е предоставяне на информация за природното и културното наследство, културни събития и други. Цялата инфраструктура е изградена от община Белослав, възможността всеки един да дойде и да усети емоция на приятно изкарване, включая готини български групи, които присъстват. Инфраструктурата е уредена, пътищата до местото са уредени, асфалтирани. Обърнете внимание на природата, която е около нас. Местото е страхотно. Усеща се емоция, усеща се адреналин. Както виждате, голяма група от мотористи посещава това место. Изолиране от всякакви градски условия и обградено единствено и с природа. Условията са уникални, всяка година идват повече и повече мотористи. Интересът е по-голям, както аз виждам и коментирам между колегите. Да се надяваме до година да стане още по-голям и да е няколко дена, да не е само един ден. Програмата, условията, организацията, всичко е на ниво. Поставени са също контейнери за разделно събиране на отпадъци, монтирани са соларни лампи. Цялостно е променен обликът на местността Авренска поляна, за да се превърне в привлекателно място за инвеститори и туристи, което ще доведе до допълнително социално и икономическо развитие на община Белослав. В рамките на проекта е разкрито едно ново работно място. По проекта Дилгер ООД организира производство на инструментална екипировка в наето производствено помещение в град Белослав. Доставени и монтирани са необходимите основни машини и спомагателно оборудване, съгласно технологичен проект за устройството и технологията на цех за производство на инструментална екипировка. Крайните изделия на производствения процес са матрици, щанци. Това са инструменти за щанцоване на фолио за опаковка, които се прилагат предимно в пакетажната индустрия. Матрицата, щанца, като завършен инструмент се използва в автоматични машини за пакетиране на различни продукти – течни, прахообразни, гранулирани. Благодарение на сътрудничеството с МИК Аврен Белослав и екипа, който съдейства за цялостното реализиране на проекта, успяха да се случат нещата, закупихме необходимото оборудване и успяхме да
включен в действие цеха за обработка на метални изделия в град Белослав. За целите на производството са закупени вертикален обработващ център, плоскошлифовъчна машина, резбова машина, машина за кантоване, машина за абразивно почистване, пробивна машина с електрод и други. В рамките на проекта са разкрити 3 нови работни места. М-строй ООД е създадена през 1997 година. Намира се в село Езерово, община Белослав. Специализирана е в единично и дребносерийно производство на метални конструкции, детайли и съоръжения. Базата се простира на площ от 5500 квадратни метра, като 1200 от тях са заети от покрито хале. Производството е предимно единично, а за отделни поръчки е дребносерийно и средносерийно. Основните потребности на фирмата са свързани с повишаване на производствените възможности. За да повишим конкурентоспособността си, решихме да закупим 2 машини, една апкант преса и една 4-валова огъваща машина за листов материал. По този начин смятаме, че ще подобрим качеството на продукцията си и бързината, с която ги изработваме детайлите. Главните предизвикателства в процеса на работа са нуждата от отделни машини за всички продукти, на които да могат да се произвеждат различни видове детайли, подобряване на ресурсната ефективност и ефикасност в производствения процес. В рамките на проекта разкрихме и едно ново работно място, а чрез закупуването на тези 2 машини смятаме, че голяма част от продукцията, която до момента давахме на външни изпълнители, ще можем да я изработваме при нас по-бързо и по-добре. Сдружение с нестопанска цел местна инициативна група Аврен Белослав активно подкрепя местните производители от територията на двете общини. През 2022 и 2023 година съвместно участваха в няколко изложения за популяризиране на техните продукти. На изложението в град Русе, което се състоя на 9 и 10 декември 2022 година, МИК Аврен Белослав представи местните производители Люта ферма, село Страшимирово, с продукти от люти чушки, сосове, сладка и туршии и винарска изба Шато Бушнаков, село Езерово, с общо 10 вида вина – червени, бели и розе. периода 27-29 март 2023 година на изложението в град Добрич МИК Аврен Белослав представи местните производители винарска изба Шато Бушнаков, село Езерово, с общо 10 вида вина – червени, бели и розе, Болярски хан ЕОД, село Болярци, с млечни продукти – кисело мляко, сирене и кашкавал, и Вармес ЕОД, село Болярци, с местни продукти, произведени по традиционни рецепти с марката Мило Мое. Люта ферма Родинови, село Страшимирово, лично представи своите прочути продукти от люти чушки – сосове, сладка и турши. На 5 и 6 септември 2023 година се проведе празник на местната инициативна група Аврен Белослав с мото «С поглед в бъдещето». Целта му бе да популяризира стратегията за водено от общностите местно развитие и местната инициативна група сред местната общност.
През първия ден в Народно читалище Христо Смирненски 1919 година, село Царевци, се състоя тематичен форум, на който гости бяха над 50 представители на местни инициативни групи от страната и Република Молдова, на местните заинтересовани страни от стопанския, нестопанския и публичния сектори. В рамките на форума бе прожектиран филм за реализирането на стратегията за водено от общностите местно развитие на територията на местна инициативна група Аврен Белослав до момента. Състоя се и дискусия на тема бъдещето на подхода водено от общностите местно развитие, преход между стария и новия програмни периоди. Музеен комплекс и църква Свети Константин и Елена, село Царевци, домакините от селото посрещнаха гостите с традиционна пита и изпълнение на местния фолклорен състав. Похвали се Боля с калина, че си има калина. С нея легене мой проговори, китка да и вземе. Дея зачу бюро добър юнак, че отиде бюро на кладенец. Там заварили си макалина, добър вечер и си макалино. Дал Бог добро бюро, добър юнак, той повтори, тя му китка даде. Той повтори, тя му китка даде, той потрети, тя му пристанала. Представиха етнографска сбирка за традиционния бит и култура на българите от епохата на Възраждането, изнесоха беседа за историята на църквата и комплекса. За гостите бяха организирани и посещения на туристически обекти и финансирани проекти на територията на МИК Аврен Белослав, музей Подводница Слава, музей на стъклото в град Белослав, Инхом ООД, преминаване с ферибот през Белославското езеро, посещение на винарска изба Шато Бушнаков Санрайс ООД, село Езерово. В курортния комплекс Камчия местни инициативни групи от България и Молдова работиха в мрежа, в резултат на което бе подписано споразумение за партньорство между местната инициативна група Аврен Белослав и МИК Жемчужи на юга от Молдова. Денят на Съединението, 6 септември, бе вторият ден от празника на МИК Аврен Белослав. Над 160 жители и гости на двете общини се насладиха на богатата празнична програма. Тя включваше пазар изложение на хранителни и нехранителни продукти на местни производители и дегустации, забавни игри и занимания за децата и младежите, кулинарно надгощаване с дегустация на ястия, приготвени по традиционни рецепти от 13 населени места на територията на общините Аврен и Белослав. Най-добрият атестат за майсторството на пазителите на местната кулинарна традиция беше фактът, че след надгощаването не остана нищо за хапване. С погача, постни сърмички, баница, сладки, солени неща, с много неща участвахме и всичко свърши. Традиционни български, наши от село Тръстиково, предават се от баби на дъщери, на внуци и така. Много добра организация. Днес е един от най-хубавите ни празници. Тази година пък го съчетаха с МИК Белослав Аврен, което е още по-добре и така хората да се съберат и да се опознаят, да се видят и да се предават традициите.
са наложени да дават втора маса. Всичко е домашно приготвено. То имаше 5-6 вида баници, 4-5 имаше само направени питки. Ще ние правим през лятото 2-3 месеца, зависи от желаещите. Зелено училище от град Варна. Почти всички училища идват при нас от 1 до 4 клас и ги учим да месят. Те вземат, записват си и после идват гордо да кажат как изненадали родителите си в къщи. Много добре работим. Имаме мъжка фолклорна група, женска фолклорна група, танцов състав. Имаме стари градски песни. Имаме много добри музиканти и се гордеем. Празникът продължи с надиграване и надпяване. Празничен концерт на 16 самодейни състави от територията на местната инициативна група. От векове българинът засява земята си с семената на своята изстрадана любов, доброта и мъдрост. И влюбен в този бял свят е създал своите танци и песни, за да изплаче болката си, за да изпее надеждата си за радост и благополучие в семейството и рода. Прекрасните български народни танци, песни, обичаи, красотата на българските народни носии, съчетани с голямата любов към българското народно творчество, това може да се напише в визитната картичка на всяко едно от читалищата, които бяха подготвили програмата за празника на местната инициативна група Аврен Белослав. На празничното събитие бе проведена томбола, от която не всички си тръгнаха с награди, но всички участници в двудневния празник на МИК Аврен Белослав спечелиха приятни мигове, нови запознанства и приятелства, прекрасни спомени и идеи за бъдещето.